Казвам се Венеса Начева, завършила съм славянска филология с профил полонистика и имам придобита квалификация учител по български език и литература. Доскоро бях учител в гимназиален етап по български език и литература, а сега съм хонорован асистент в катедрата славянска литература към Софийския университет. Един от незабравимите ми спомени от следването е открита лекция между един от най-добрите преводачи от български към полски в Полша, именно доктор Магдалена Питлак, и преподавателите от нашата катедра. Те успяха да покажат нагледно на студентите трудностите, през които преминава преводача, различни практики, с които да се справи с тези трудности, различните културни особености и показаха важността на това да се превежда не само чисто езиково, но и от културна гледна точка. По време на следването си се възползвах от всички възможности, които специалността предлага. Бях студент по Еразъм програмата към Люблинският университет Мария Складовска-Кюри и се възползвах също така от езиковите курсове с цел подобряване на езиковата си култура. По този начин успях да развия езика си, да развия контакти както международни, така и изцяло в полска страна, които ми помагат в работата ми и като преподавател. И също така успях като студент да видя друга гледна точка спрямо образователната система. И като учител успявах да привнеса тези практики и в България. Моето славистично образование ме подготви за предизвикателствата на трудовия пазар. От една страна, като ми даде задълбочено, но в същото време разширено познание за процесите, както в от езикова гледна точка, така и теченията, свързани с литературата, което е изключително важно за един учител. А пък благодарение на придобитата квалификация педагогическа, успях да вляза още като студент в реална работна среда и след завършването си знаех напълно информирано, че искам да бъда преподавател. В работата на преподавателя харесвам това, че продължавам да се развивам и да уча всеки ден и мога да помагам и на други хора да го правят. На настоящите и бъдещите студенти на тази специалност бих препоръчала да не се притесняват, да изпробват себе си в най-различните възможности, които специалността предлага, да се включват в инициативите, които се организират, да използват възможността си за обмен и споделяне на опит.